кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Над 100 деца от община Петрич на възраст от 4 до 12 години ще тренират вече художествена гимнастика. Това става възможно след създаването на клуб Бела Спорт, който основава и ще ръководи бивша състезателка по художествена гимнастика. Симона Якимова посрещна в събота в зала Арена Петрич своите първи възпитаници. Обстановката беше празнична, декорацията нежна, какъвто е и самият спорт. Новото начало беше поставено с молебен за здраве. Отслужи го отец Борислав Михов, който пожела здраве, разрастване на клуба и много отличия. Спаси Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, православному българскому народу на съпротивния даруй. Всички записали се деца в клуба по художествена гимнастика Бела Спорт са разпределени в 4 групи. Те от своя страна носят символично имената – група Патета, група Зайчета, група Сърнички и група Лебеди, отразяващи стъпките, които предстои да изминат малките грации, за да овладеят красотата и техниката на този спорт. Еми аз още от малка тренирам танци и много харесвам да го правя и за това, не за друго. Красив спорт. Да, много. Ти защо? Ами, по принцип на мен този спорт много ми харесва и съм вдъхновена от всички златни момичета. Преди съм тренирала в клубът в Сандански, наистина там много ме запалиха с този спорт и затова като се зарадвах, че тук ще има клуб, реших да се запиша. Браво! Твоето решение, защо взе? Защото аз много малко още тренирам и този спорт много ми харесва и аз винаги съм искала да бъда като тях и да. Трябва да сте много пластични и гъвкави. Да. И постоянни в тренировка. Да. С подход, в който треньорът Симона Якимова ще вплете обич, професионализъм и подкрепа, ще вървят тренировките в клуба по художествена гимнастика Бела Спорт. По-рано пред нашата камера Якимова каза, че ще бъде приятел с всяка малка госпожица, но ще изисква също отговорност в подготвителния процес. На откриването на клуб Бела Спорт в град Петрич присъстваха кметът на общината Димитър Бръчков, заместник кметът по хуманитарни дейности Нина Попова и председателят на общински съвет инженер Светла Данаилова. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.